Здравейте, уважаеми зрители! Привет от мен, Миглена Хаджипенчева, и от целия технически и творчески екип на Песни за душата. Радвам се, че и днес имам възможност да ви посрещна в минутите на предаването Песни за душата. Една поговорка гласи: споделената радост е двойна радост. Ето защо аз ще се радвам, ако днес заедно споделим радостта от допира с жанра на старите градски песни. Останете с 30-те минути на предаването. Не смените канала. Мен вече ме познавате. Сега остана да ви запозная с участниците, включени в днешното издание на Песни за душата. Днес първа в Песни за душата ще пее групата за стари градски песни и нежни струни град Търговище. Ще слушаме "Ликът ми погледни" и "Жива е в мен още песента". По-късно очаквайте "Щом чуеш някъде" и "Летете, буйни младини". Изпълненията са на състав "Романтика" при пенсионерски клуб "Гара Бяла", град Бяла, област Русе. Днес участие в Песни за душата ще има и вокална група "Настроение" към Народно читалище "Паисий", 1896, село Александрово, община Ловеч. В изпълнение на този състав ще слушаме "Не ще забравя" и "Чири бири Бела". След видеопрегледа на предстоящото започваме с първите две обещани песни. Те са от музикалната програма на групата за стари градски песни "Нежни струни" към клуб на пенсионера "Дразновение", град Търговище. Художествен ръководител – госпожа Добринка Николова. Двете песни, които ви предлагаме да чуете, са запис от 20-то юбилейно издание на Старопланинският събор "Балкан фолк". Thank you.
Двете песни в изпълнение на група Нежни струни от град Търговище, сега насочвам вашето внимание
към един състав с вълшебно име – Романтика. Музикален ръководител и акомпанимент на акордеон – Михаил Михайлов. Ви помоля да се представите най-напред. Мара Хрищева, председател на пенсионерския клуб Гара Бяла, област Русенска. От сърце благодарим на Балкан Фолк за тези мили тържества, които организират. Миналата година присъствахме, тази година също. Нашия клуб, пенсионерския клуб, има състав певчески, който е създаден 2008 година с ръководител Мария Ирманова и
музикален ръководител инженер Михаил Михайлов. Групата се казва Романтика. Насякъде сме ходили по фестивали, като на 24 август 2015 година ние се състезавахме с най-големите отбори на световното първенство в Свети Влас, където завоювахме сребърен медал и големи отличия. Били сме на Хисаре, били сме на всички фестивали в областта, които са се организирали. Водим много добър живот с другите пенсионерски клубове. С Сърменската група винаги сме били заедно, сега по великденските празници. Значи били сме за това, за Коледа, за Нова година, за Бабин ден, за това, за Зарезан, за деня на на 1 март, на деня на самодееца. Навсякъде сме ходили и ние също сме приемали хора при нас. С какъв репертуар се представихте на тази сцена? Основно са стари градски песни, които са пяти в миналото от нашите певци. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Следващият колектив, на чието изпълнение ще се радваме, е вокална група «Настроение» към Народно читалище Паисий 1896. Дамите от този колектив са от Лобешкото село Александрово, а тяхна художествена ръководителка е госпожа Мария Христова.
чуйте с какви песни се представиха те на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Очи твоите, света от
финалните песни за днес, дами и господа. Още песни за душата очаквайте следващата седмица. Очаквам ви пред малкият екран отново. От мен Миглена Хаджипенчева и целият екип на предаването. Довиждане до тогава. Baby, baby.